Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес тук ще видите малко хайлайтове, най-добрия ми пак до тук в FIFA-та, играч за 400k, общо близо 450k, 500 профит, така че изгледайте видеото, идвайте на стримовете, 8-8.30 всяка вечер от природа и след това също ще продължим с стримовете, мега масивно, с нощи 150 човека, за което ви благодаря много. Бутаме, продължаваме напред. И така, може да се абонирате, линк към инстаграма долу и така нататък, обжето приятно гледане. Продължаваме, сърно започваме с голд паковете, айде, не ще же да се абонираш както искаш, приятел. Не е локаут, аз знам само кога е локаут, нищо друго не различавам. Дърно е панела. Нищо, може да... Ето, както ще тя да каже, че може да ни се падне и добър играч, който не е панел, почваме добре. До тук 20к! Последен гол пренос пак, след това продължаваме с 2.25k пак. Да видим. Аре, локаут трябва да е тук. Не е локаут, нищо. Дай ми панел. Дай ми панел, айде панел, че... Панел, Бразилия! Нещо добро ще това. Сетро мид. Пимонте Каучо. Артур! Добре. Чакайте, аз си помислих, викам... От кога направиха дъгла с Коста, ма той премина в Бари. Какво се случи? Артур! 84 пичове. След седмица може и пак сме 15 човека, нищо, абонирайте се ако не сте го направили, за да не сме 15 човека, защото знам, че има 50 не абонирали се поне. Айде, 130 човека отварям, бам, тренд пака, 25-ка пак с лицето на тренд, дано не донесе тренд, айде, локаут, първи локаут, нещо добро, врати Агбапе, сетно дефензив пик, някой траш, че къде, Пакта къде, yes! Тимурко е, пакта къде, бе! Пакта къде. Махни се! Къде пакна! Къде? Нещо ми бъгна! Това пакнах къде, Тимурко е, пакнах къде, пакнах къде. И Гузао, и Гуини, и Лемар, същия, и Хънтър, същия пак! Четиристотинка! Хигуин за 3к! И Левар! За 2! Къде? Yes! Втори 25к пак, следето на Ерлин Халанд, каквото и да пакнем вече. Аз избих стрима. Да видим, локаут ли ще е? Не е локаут, поради обясними причини. Може да е панел. Нямам идея кога е панел. Не е панел. Рер голд играч. Добре, мисля, че вече ставам на Халанд. Беларабин! Беларабин обаче струваше малко. Беларабин струваше 5к или нещо такова. И Тюрни, и Макени. И тук имаме друг пак. Добре. Знам, ще го продам на 9. Знам, брат, ще го продам на 9. Беларабин, абе, брат, какъв тим? Какъв тим си построим? Тюрни, 5к, абе, брат, аз пакнах играчи на сигурно стоеност 430-450к. За първи път, премиум лоун плеерс пак, реворд пак, нещо такова, айде да видим. Каквото и да се пакна тук, все тая. От кога екипите са готини и от кога Гари Кехил ми излиза пред екипите? Пак-пак-пак-пак е на мега стабилното лице. Майгнан, Андалете, такива някакви измислени неща. Ще построим в момента едно маничко отборче, с което по-късно да стрима ще играем. И знаете ли какво правим? И отиваме да правим SBC-та. Small Prime Electrum Players Pack, да видим тук дали нещо ще излезе. Ай, лоу кауч. Не е лоу кауч, да имам панел. О, панел пакна, Англия. Right mid, Санчо. Не е Санчо. Inform. Момчета пакнах Inform Bowen. От висшата лига. Браво. Той има хубави статуи, аше ли? Бро, това е... Найс. 10к, първи тим of the week. От висшата лига Bowen. Това ми е новия right mid.